Също като всеки българин, и ние, гражданските организации, знаем, че кажеш ли А, трябва да кажеш и Б. И че добре свършената работа е тази от А до Я. На езика на доброто, зад всяка буква стои една ценност, споделена от всички нас и движеща ни през годините като общество. Тези ценности са в основата на гражданските ни права и трябва да се отстояват, защото ни обединяват всеки ден. Не само на най-светлия български празник. За 24 май в Българската азбука на чудесата вдъхновено събираме ярки и ценни примери на грижа за повече българска култура и изкуство и по-силни наука и образование. Ела на чудесата БГ и откри още поводи за гордост в работата на гражданските организации и хората, които променят България всеки ден. Българската азбука на чудесата. Нека заедно говорим на езика на доброто.